Вълшебни приказки с Анабел. Красавицата и звяра. Имало едно време един пищен величествен замък, в който живеел красив принц. Макар да имал всичко, което си пожелаял, принцът бил разглезен и безсърдечен. Една зимна нощ на портата на замъка потропала стара просекиня, която предложила на принца прекрасна роза в замяна на подслон. Отвратен от грозотата й, той я прогонил. Изведнъж старицата се преобразила в красива вълшебница, която превърнала принца в отвратителен звяр и омагьосала целия замък. Магията щяла да се развали само когато принцът се научил да обича и успеял да спечели любовта на някоя девойка. Но това трябвало да се случи преди и последното венчелище на розата да се отрони. В противен случай той щял да си остане завинаги звяр. Минавали сезон след сезон, година след година. В едно малко селце, недалеч от замъка, живеела красива девойка на име Бел. Тя много обичала книгите и прекарвала цялото си време в четене. Затова хората в селото я намирали за малко странна. В селото живеел и силният самонадеян Гастон, който искал да се ожени за Бел. Но девойката съвсем не желаяла да се омъжва за грубиян като Гастон, който не само не обичал да чете книги, но и гледал на тях с пренебрежение. Бащата на Бел се казвал Морис. Той бил мил и много внимателен човек, а освен това бил и изобретател. Един следобед Морис натоварил последното си изобретение на каруцата и се отправил към панаира в близкия град. Паднал мрак, а Морис все още не бил стигнал до панаира. Пътеката ставала все по-тъмна и криволичеща и много скоро той се закупил в гората. Изведнъж се разнесъл вой на вълци, които подгонили стареца, докато накрая той не се озовал пред огромна порта. Морис предпазливо пристъпил във вътрешността на огромен замък. Той бил пълен с омагьосани предмети, които умеели да говорят и ходят. Свещникът на име Люмиер и неговият приятел, часовникът Коксворт, отвели Морис до меко кресло, поставено пред топло огнище. Тогава в стаята неочаквано влетял ужасяващ звяр. „Значи си дошъл да зяпаш“, изръмжал той. Моля ви, няма такова нещо“, започнал да заеква от страх Морис. „Просто търсех подслон за през нощта.“ „Ще ти дам аз един подслон“, изревал звяра, след което хвърлил Морис в тъмницата. Междувременно Гастон бил решил, че денят на сватбата му най-сетне бил дошъл. Сигурен, че Бел не ще откаже, той подготвил всичко – празненството, украсата, почерпката. Тя обаче отхвърлила предложението му, което направо го вбесило. Точно тогава в двора влетял Филип, конят на Морис, но бил самичък. Бел мигом се притеснила за баща си. Навън започвало да се смрачава, когато Филип най-после отвел Бел до портите на страховития замък. Решена да разбере какво се е случило, девойката смело пристъпила в зловещия замък. Замъкът бил толкова огромен, че Бел не знаела на къде да поеме сред лабиринта от коридори и стаи. Накрая, на върха на кулата в една студена тъмница, девойката открила баща си. „Бел, трябва да си вървиш“, проплакал Морис, когато я зърнал. Но било вече твърде късно. Звяра яростно изревал и зад сенките на кулата. Бел му се примолила да пусне баща й, като вместо него предложила тя да заеме мястото му. Звяра бил готов да приеме при следното условие. „Ще останеш тук завинаги“, изревал той. Девойката приела. Морис се върнал обратно в селото, където с викове за помощ и молби започнал да търси смелчаци, за да спаси Бел от ужасяващия звяр.
ала всички се изсмели на думите на откачения стар Морис. Всички, освен Гастон. Той току-що бил измислил начин как да използва бащата, за да принуди дъщеря му да се омъжи за него. В същото време Бел успяла да внесе малко настроение сред стените на мрачния замък. Тя се сприятелила с всички омагьосани обитатели, които били много щастливи да имат такава мила и добра гостенка. Звяра обаче си оставал все така мрачен и озлобен. Една вечер, докато обикаляла из замъка, Бел открила розата, която преди много време вълшебницата предложила на принца. Звяра избухнал, щом съзрял Бел. Никой никога не трябвало да докосва цветето. Дори след като били окапали повечето листенца, розата все още си оставала единствената му надежда магията някога да бъде развалена. Въпреки че била затворница, Бел си останала все така весела и загрижена за добруването на всички. Тя правила всичко по силите си да смекчи ужасния характер на звяра. Момичето вярвало, че някъде дълбоко в него е скрито добро сърце. Малко по малко принцът ставал все по-ведър и дори птиците и животните престанали да се страхуват от него. Един ден звяра организирал приказна вечеря. Изглеждал много добре в костюма си и се постарал да се държи като джентълмен със своята дама. Под звуците на нежна музика той прегърнал Бел и двамата танцували в осветената от блещукащи свещи бална зала. Звяра се взирал в очите на Бел. Вече я обичал, но дали би събрал кураж да я го признае? Попитал я дали животът в замъка я правил щастлива. Тя отвърнала, че е много щастлива, но е било мъчно за баща й. Затова звяра й подарило вълшебно огледало, което показвало всичко, което искаме да видим. Бел погледнала в огледалото и видяла, че баща е бил тежко болен. Въпреки че омагьосаната роза имала само едно листенце, звяра пуснал Бел да си отиде, за да се погрижи за баща си. Колко е хубаво да те прегърна, татко! Морис не можел да повярва на очите си. Бел се била завърнала и освен това била довела и гостенче, малката чашка Чип. Как успя да избягаш от това отвратително чудовище? Попитал я той. Всъщност той не е, започнала да разказва девойката, но не успяла да довърши. Гастон се появил в изневиделица заедно с хората от селото. Да убием звяра! Провикнал се той и започнал да убеждава съселяните си, че чудовището ще ги нападне. Момичето извадило вълшебното огледало и го вдигнало високо, така че останалите да видят колко мил и добър е всъщност звяра. Изпълнен с гняв и ревност, Гастон грабнал огледалото и е заедно с съселяните си тръгнал към замъка, за да убие чудовището. Звяра обаче не желаяла да се защитава. Без Бел не му оставало нищо. Когато стрелата на Гастон го пронизала, звяра залитнал, щупил прозореца и паднал върху покрива отдолу. Гастон го последвал. Ставай, креснал той. Какво има? Твърде мил и нежен ли си, за да ме нападнеш? Грубиянинът вече бил вдигнал острието, за да нанесе смъртоносния удар, ала преди да успее да го пробуде, гласът на Бел достигнал до тях. Не! Крещява девойката. Щом чул гласа й, звяра се съвзел и бил готов да се защитава. Но тъй като вече бил променен, звяра не желаял да наранява никого, дори и Гастон. Затова го отплъснал в страни и тръгнал към Бел. Подлия Гастон се възползвал от това и го пробъл в гърба. Момичето издърпало звяра на безопасно място. Всичко е по моя вина, проплакала тя. Моля те, не ме оставяй, обичам те. Това било достатъчно, за да развали магията на вълшебницата. Внезапно двамата били обгърнати от сияйна светлина, която затанцувала около тях. Бел не можела да повярва как пред очите й звяра се превръщал в приказен младеж. Бел, прошепнал той, това съм аз. Девойката се вгледала в очите на принца. Наистина си ти, отвърнала тя.
Вълшебна светлина обгърнала целия замък. Зънзънтели радостни смехове, когато всички възвърнали човешкия си образ. Така заклинанието било развалено. Това беше приказката за днес. А сега спинка и спокойно, защото каква ли приказка съм ти приготвила за утре. Лека нощ!